знаем, че носи името на баба си Мария, следващата певица пее и нейните песни. 7-годишна вече е част от ансамбъл Петко Войвода. Ръководителят на ансамбъла Стойчо Карамуков е впечатлен от музикалната й дарба и започва индивидуална работа с нея. Включва я и в фолклорната група Надежда Хвойнева. Така започват изявите, концертите и отличията на Мария Георгиева от Асеновград. В писмото, което Мария е изпратила до нас, преброих 6 награди, много участия, така че спокойно можем да кажем, че пред нас е един опитен изпълнител. Мария, заповядай.